Здравей, Петър! Здрасти. Как си? Приключи ли работа по новия софтуер? Да, приключихме. Искаш да ти го покажа? Да. Ето, това е новата версия на софтуера за управление на хотел. Ето сега току-що приключих, тествам, понеже сега ще ходим да правим презентация. И в нея добавихме една нова опция, ти не се вижда, ела да видиш. Ето тук имаш въпрос или мнение към приложението, пиши ни. Ето тук всъщност не е вградена техническата поддръжка, понеже сега ще го инсталираме на 40 човека на техните телефони, на всички служители във фирмата, и за да могат да управляват, всеки да може да си управлява задачите тук през приложението. Даже и сега, след като изтествах това, заредил съм и таблета, защото на презентацията ще показваме също и функцията за работно време. Една от функциите на софтуера е, че на таблети, на специални такива таблети ще бъде зареден един QR код и всеки, когато започне работният си ден, ще минава през входната врата и ще се снима този QR код. Така системата ни всъщност ще отчита, че е започнал работно време и след което като се тръгва ще маркира, че е приключил работно време. Така че сега моята задача е да се събера лаптопа, таблета и да направо да тръгваме. Може да снимаме оттам как се развива срещата ни.